Какво правиш, Дудо? Я? Я, режи. Не, бе, аз не снимам, бе. Давай, бе. Режи, бе. Аз не снимам, бе. Режи. Леко пръстчето. Я да вида, удари ли се? Я да вида. Внимай с пръстчето. Ето тук. Виж. Много мърдаш, бе. Мърда. Леко пръстчето. Не. Айде. Стай го легнало. Виж, събори го. Ай. Ай, стига, айде. Ай, стига. Стига, бе. Ари, бе, стига, бе. Чакай да го отрежа, скоро ще го отрежа.